Отново е вторник и отново сме в пицария Уно, за да изтеглим поредната томбола. Тя е само за тези, които са направили резервации за неделя и понеделник след 18 часа. Яна Стефанова, салонният управител на Уно, е тази, която тегли томболата. Яна, да пристъпим към първия, който ще спечели фамилна пица с бонус Кока-Кола. Петър Георгиев Иванов. Честито на Петър. Уиски Джеймсън, 1 литър. Ива Николаева Марева. На здраве от сега на Ива. Две бутилки вино Катържина, бяло, червено или розе. Йонко Калоянов Костов. Честито и на Йонко. Кой ще ходи на театър? Два билета за театър. Печели. Веселин Владимиров Веселинов. Ваучер за вечеря на стойност 50 лева, естествено в пицария Уно. Татяна Стоянова Николаева. Честито и на Татяна. Ето това са печелившите от нашата поредна томбола.